всичко до края на света. Остават 7 дни. Ако е свържа този свят и с него аз и ти, как би живял тези 7 дни? Ако до края на света остават 7 дни и строги ангели броят с теб греховете ни, така ли пак ще мъчиш любовта? Ако няма нищо да остане на земята, има начин ти да си спасиш душата. Как би живя тези 7 дни, кажи ми ти, сърцето си пите. Първия ден, дали от тебе ще плача? Втория ден, ще караш ли да ме боли? Третия ден, ще бъдеш ли с мен мрачен? Няколко дни, ще ме обичаш ли? Кажи, вие! Дали от тебе ще плача? Ще караш ли да ме боли? Ще бъдеш ли с мен мрачен? Браво! Няколко дни, ще ме обичаш ли? Кажи, ако до края на света остават 7 дни и откъдето сме дошли, обратно ще вървим, как би живял тези 7 дни? Ако до края на света остават 7 дни и няма време за лъжи и полуистини, така ли пак ще мъчиш любовта? Ако няма нищо да остане на земята и има начин ти да си спасиш душата, как би живял тези 7 дни? Кажи ми ти, сърцето си питай. Първия ден, дали от тебе ще плача? Втория ден, ще караш ли да ме боли? Третия ден, ще бъдеш ли с мен мрачен? Няколко дни, ще ме обичаш ли? Кажи, първия ден, дали от тебе ще плача? Втория ден, ще караш ли да ме боли? Третия ден, ще бъдеш ли с мен мрачен? Няколко дни, ще ме обичаш ли? Кажи, бъдеш ли с мене мрачен? Няколко дни, ще ме обичаш ли? Кажи, първия ден, дали от тебе ще плача? Втория ден, ще караш ли да ме боли? Третия ден, ще бъдеш ли с мене мрачен? Няколко дни, ще ме обичаш ли? Кажи. Хей! И сега още една песен, която е много лична и много специална, защото тя е за квозени всичките тези пари, щом приятели нямаме вече.